Идеята да създам това видео е да дам малко по-подробна информация за желаещите, които за първи път искат да посетят скалния манастир Кара Пещера, известен и като манастирът на 40-те удаи, защото по описанията, на които попаднах в интернет, бяхме на път да провалим туристическия си порив още в самото начало. Скалният манастир се намира в община Провадия, между селата Староселец и Манастир. Използвайте GPS навигация. Вземете изхода от магистрала Хемус в посока село Староселец. В гръб ще ви остане исторически парк на село Неофит Рилски. По пътя село Габърница остава вдясно. След Габърница следете табелата за село Староселец и се пригответе за остър завой наляво, защото може да го подминете. Когато влезете в селото, ще видите насочващи табели за Кара Пещера и за местността Лагера. До скалния манастир се стига пеша, като с кола можете да стигнете на около 1 км след село Староселец. Пътят към манастира започва от южния край на село Староселец. Асфалтовия път след това не е в добро състояние, така че изберете или да оставите колата си в края на селото, или да пътувате до местността Лагера и там да паркирате. Когато излезете от селото, ще стигнете до голяма поляна, тази чешма ще ви е ориентир. Пътят слиза стръмно надолу към поляна, където ще видите фундамент, останал от пионерски лагер от миналия век. Сега мястото се ползва за пикници и е възможно да видите паркирани коли. Оставете колата си на поляната, преминете през разрушения портал на лагера и се насочете напред. Ще видите самотно дърво с указателни табели. След дървото с табелите завивате надясно и навлизате в гората. След 10 минути се спускате надолу и достигате до рекичка, като в района ще видите много разпръснати автомобилни гуми и палети. Преминавате през дървеното мостче и да продължите по пътеката. На места ще имате усещане, че се движите в зелен тунел, ако дърветата са разлистени. Вляво от пътеката ще ви остане възпоменателна плоча за гибелта на дядо Курти и жена му Неделя. През 1944 година възрастната двойка, която е живеела в покрайнините на селото, бива брутално убита. Преданието гласи, че мотивът е бил грабеж на предполагаеми ценности. Плочата до пътеката за манастир Черната пещера бележи техния дом и лобно място. Ще подминете указателна табела за скалния манастир, Иванчова чешма и село Манастир. Пътят е лек за преодоляване както от деца, така и от възрастни хора без туристическа подготовка. По пътя може да срещнете пеши туристи, любители на планинското колоездене, мотористи и АТВ ездачи. Пътят ще ви отведе отново до горското поточе, като всъщност това са водите на Манастирска река. Тъй като мостчето е в лошо състояние, бъдете внимателни при пресичането му, за да не се подхлъзнете. След около 3 км ще излезете на полянка, където ще видите голям заслон. Пътят продължава към село Манастир. А вие се насочвате към заслона и завивате надясно, така че заслонът да ви остане вляво. От тук започва изкачването. Навлизате отново сред горските храсти и дървета. Ще видите вдясно указателна табела. Достигането до скалния манастир не отнема много време. Почивайте си и си поемайте дъх. След още малко усилие ще видите пещерната структура. Скален манастир, Черната пещера, представлява комплекс от множество пещери, наричани одаи, които някога са служили за монашески килии, църква и стопански помещения.
Предполага се, че е част от мрежата скални манастири от периода на Второто българско царство, 12-14 век, като пикът на неговото значение съвпада с управлението на цар Иван Александър, който официално подкрепя исихазма в България. Исихазмът, от гръцки език исихия със значение покой, безмълвие е мистично учение в православието, според което чрез пълно уединение и специфични дихателни техники, непрестанно произнасяне на Исусовата молитва, вярващият може да постигне съзерцание на божествената, нетворна светлина. Монасите са живеели в изключително сурови условия, обитавайки малки, изсечени в скалата килии. Разположението на килиите под основното ниво на пещерата са достъпни само по стръмни скални стъпала и е позволявало на исихастите да се изолират напълно от света за молитва и вглъбяване. Голямото централно помещение с засводен таван и ниша, наподобяваща олтар, вероятно е служило за общи богослужения, докато килиите са били за индивидуално аскетично съществуване. Ще видите много скални ниши, поставени икони от християнски поклонници. Вдясно е разположена по-малката зона с отделни скални ниши. В тях са изсечени олтари и дълга каменно място за сядане, а по стените може да се видят следи от старобългарски руни. Отстрани има тясна пътека с стъпала, врязани в самия камък, която води към върха на масива, откъдето се разкрива панорамна гледка. Ако се вгледате внимателно в този каменен масив, ще забележите няколко изкуствено създадени каналчета. Тяхната цел е била да улавят и отвеждат дъждовната вода директно към скалното светилище. Насладете се на зелените хълмове, които се разстилат пред погледа ви. Щом приключихме с разглеждането на манастира, се спуснахме обратно. Времето беше слънчево, впечатленията събрани и ни се искаше да си починем и да възстановим силите си. Точно вляво, в края на просторната ливада, се крие едно скрито кътче с маса и пейки за отдих, а съвсем наблизо се чува горската рекичка и малка чешма, която местните хора наричат Гълъбовата. За жалост, напорът на водата в чешмата беше много слаб. Маршрутът продължава напред по познатата ни пътека, която се вие по самия ръб на дерето. Когато вървяхме към манастира, не бяхме забелязали колко стръмно и високо е разположена пътеката спрямо дерето. На просторната поляна в местността Лагера се намира впечатляваща кръгла чешма, разполагаща с 12 чучура, разположени по целия нейн периметър. Това позволява на големи групи хора да се освежават едновременно, а постоянният дебит я прави най-надеждния източник на вода в района, дори през горещите летни месеци. Дайте лайк, натиснете абониране, оставете мнение. Благодаря ви много!